Здравейте! Днес искам да ви покажа нашата нова разтегателна трапезарна маса, модел Ария. Тя е модерна с уникален дизайн, както виждате много красиви цветове и доста добра изработка от висококачествени материали. Масата е с най-големия размер, който се предлага в нашия магазин. В момента, както я виждате, е 1,80 м без да е разтегната. От всяка страна може да се добавя по 45 см. Така, като така става 2,20 2,25 извинявайте. И още 45 см до 2,70 на 90 см дълбочина. Подът е изработен от висококачествена керамика с интарован камък, а основата е от метал, който е 3D формован и е кух, което не я прави и безкрайно тежка. Заповядайте в нашия магазин в град София на улица Стефан Тошев 1-9. Тук при нас може да видите масата.